ритейла. Особено България. България нямаме инвестиционна култура. Нали, в щатите всички инвестират S&P 500, не знам с какво. България, какво правим? Купуваме жилища. На детето жилище е онова, това, не знам се какво е така нататък. Много, много, нали, единствено и само хората, които са предприемачи, хората, които имат собствен бизнес, инвестират в бизнеса си, нали, да го развиват. И тогава те имат бизнес, който струва, нали, примерно милион може да струва. Но освен тези хора, хората, които са на заплата, хората, които са наемни работници, а в България това са 55% плюс от хората, просто пестят. Пестят банката, държат ги там парите на някаква абсурдно ниска лихва. Дори днеска, разпитайте, знаете ли какво, направите, не съм, дайте да го направим този тест. И ще пусна анкета прямо от другата седмица. Поразпитайте вашите приятели къде си държат парите. Имат ли спестявания в банка? Аз съм сигурен, че поне 80% от вашите познати ще кажат, че да, спестяванията им са в банка. И след това питайте ги, имат ли акции? Според мен не повече от 30% ще имат акции. И поне според мен, вижте сега, може би аз съм от бедно семейство, може би е така, не знам. Но мисля беше, аз лично нищо не ма чака. Никакви апартаменти, къщи, жилища, земеделски земи, абсолютно нищо не ме чака. Абсолютно нищо. Та питайте вашите познати, какви на тяхно име, не на мама, на тате, на тяхно име към момента, какви имоти има, какво има ни. Напред си проучване сами за вас. И забележете, аз поне съм на такова, може да съм с фалшиви представи, че 80% поне от българите, което не въобще не е малко, 80% от българите имат чисто и просто спестявания по банките. И нищо повече.